Беро отпътува за София днес, където тимът проверя едно занимание преди мача с Славия. Тренерското ръководство на Старозагорци няма проблеми с окомплектоването на състава. След е стърпяло наказание от един матч, в отбора се завръща вратарят Иван Караджов. Днес наградата си за играч на изминалия кръг получи нападателят на Берой Жуниор Мапуко. Футболистът отбеляза две попадения за победата на Старозагорци на левски с 2 на 1. Анкетата се организира от Преско България. Мапуко получи 9 гласа в анкетата, втория е Жуниор Кишада от Лодогорец. По два гласа в анкетата получиха Валентин Илиев, Иво Иванов от Локомотив София, Страхил Попов от Литекс и Върджил Мисиджан от Лодогорец имат по един глас.